Темата Европейски съюз беше основната причина, която предизвика разгорещени спорове сред 11-те кандидати за държавен глава на Франция. По време на втория телевизионен дебат, само 19 дни преди вота, крайно десният кандидат Марин Ле Пен запази антибрюкселската си риторика. Ле Пен обяви, че Европейският съюз не се бори достатъчно с тероризма. Тя добави, че Франция се е превърнала в университет за джихадисти, затова въвеждането на строг граничен контрол е задължително. От своя страна, независимият кандидат Емануел Макрон се обяви за запазване на членството на страната в блока. Той обеща, че ако бъде избран, Франция ще води активни военни действия в Близкия изток срещу Ислямска държава. Госпожа Ле Пен твърди, че ще се отърве от всичко и ще обложи с данък френските работници. Това е невероятно. Но само вижте износа на фермерите ни. 40% от млякото отива към Европа. Плодовете и зеленчуците също масово се изнасят. Как ще обясните на работниците в тези сектори, че ще затворите границите, но ще продължите вноса от Европа? Франсуа Фийон, който според последните проучвания губи позиции заради скандалите срещу него, се обяви за създаването на Международен съюз с участието на Русия, който да се бори с радикалните ислямисти. Той подчерта, че Франция трябва да запази мястото си в Европейския съюз, който обаче се нуждае от кардинални реформи за по-нататъчното си съществуване. Към момента фаворит за поста държавен глава е Емануел Макрон, следван от Марин Ле Пен.